Двете деца на тази циганка не посещават училищни занятия, тъй като семейството е на квартира, бащата е инвалид и се занимава с просия, а доходите им не достигат дори и за храна. Майката е на 41 години, но има 8 деца, 2 от които вече са семейни. За да се прехранват, е принудила най-малките си момиченца да продават цветя пред православния храм Николай Чудотворец. И колко пари успя да събереш? 5 лева. А защо се налага да работиш на 11 години? Не знам. Татко ми даде 4 лева да си купя нещо да ям. И какво си купуваш да се нахраниш? Една баничка и друго нещо по една вафла. Разбирам, не е нормално, но какво да се прави? Няма откъде. Вие безработни ли сте? Пенсия, той е инвалид мъжа ми. Той не е този. Той е друг мъжа ми. Безработни ли сте? Да. И двамата сте безработни. Той А как си плащате квартирата? Как ги храните? Мъжа ми проси. С количка и той е инвалидно. Къде просто е? Тук по центъра. Екип на СКАТ подаде сигнал на телефон 112. 10 минути по-късно униформени отведоха циганката и двете й деца в първо районно управление за проверка. В това време се появи друга циганка, явно близка на семейството, която влезе в конфликт с служителите на реда и с екипа ни. Тя не ги продават. Не, благодаря ви, госпожа. Не искам интервю да дам. Не ли говори? Не, да не говоря, господин. Няма какво да говориш. Аз говоря с нея в момента. Това е пред мен. Дали отговорните институции ще си свършат работата и децата ще получат закрила от социални работници, СКАТ ще провери това в първите дни на работната седмица.